От пария, която посети доктор Смилен Смилов в неговия кабинет, разбрахме кое е най-актуалното при брекетите и ни отговориха заедно на всички въпроси, които не знаехме. А сега вече да кажем добре дошла на следващият ни гост. Това е Марина Георгиева, мис София. Здравей, една лъчезарна, естествена мис, която няма никакви корекции и изглежда наистина прекрасно. Много благодаря, благодаря за поканата. Добре дошла си. На 24 години, мис София, какво е това? Самоцел ли, някаква вътрешна потребност ли, вдъхновение или просто искаше да видиш какво е? Ами, беше импулсивно решение да се запиша на кастинга за мис София. По принцип съм артистична личност, занимавам се с музика, актьорско майсторство и съм кангуджъмс инструктор. И тъй като всички неща, с които се занимавам, всички сфери са свързани с добра визия, важно е как изглеждаш, си казах защо не, защо не и това. Добре, сега като се качи на сцената на един конкурс за красота, къде се чувстваш най-уютно, къде е най-твоето място? Музика, музикалната сцена, театралната или сега тази, на която беше? Аз мечтая да бъда артист. Искам да съчетавам няколко изкуства, искам да пея, искам да играя. Дори, може би, една от мечтите ми е да участвам в мюзикъл, в който да се съчетаят актьорското майсторство, пеенето, всичко, което обичам да правя. Така има едно клише, което, според което визията отключва врати, дава някакво предимство. Усещаш ли едно такова предимство сега, когато вече носиш тази корона? Визията е много важна. Винаги, когато се запознаеш с някой, първо гледат как изглеждаш. Когато отидеш на кастинг за роля, реклама или каквото и да било свързано с сферата на киното, телевизията, театъра, това е първото впечатление. И обикновено, когато избират човек, който е подходящ за определена роля, те търсят типаж. Някой път се е случвало, преди да си отворя устата, преди да чуят какъв ми е гласа, как говоря, да кажат, ей, това е, това е момичето за ролята. Коя ти е любимата роля? В колко продукции си се снимала и къде ти е, къде най-добре изявяваш себе си? Аз нямам много опит зад гърба си в киното и телевизията. Това ми е мечта. Надявам се първо да се развивам в тази насока. Снимала съм няколко реклами с главна роля и сериал, в който също имах главна роля. Беше ми много интересно, но за жалост няма да види бял свят. Имахме проблеми, щяхме да кандидатстваме за конкурс, но нещата не се получиха. Ролята беше на бунтарка, популярно момиче в училище, с богати родители, доста разкрепостена. Беше ми нещо интересно, защото е далече от мен. Въпреки че, щом са ме избрали, явно виждат нещо такова. Сега към актьорската професия има повишен интерес с множеството от сериали, филми, които започнаха в последните години да се снимат. Коя сцена предпочиташ? Театъра или киното, или пък сериал? Къде е е твоят интерес? Те са много различни. Точно за това те питам, да, но на къде ти е интерес? Може би кино и сериали, филми са ми по-интересни, защото там камерата улавя всеки един жест, всеки един поглед и е като лупа. И там не търпи никаква липса на органика. Докато в театъра всичко трябва да е по-голямо като жестове, по-силен глас. И колкото да се стараш да си органичен, пак трябва на последния ред да могат да те чуят, да видят какво правиш. Така че предпочитам кино и телевизия за себе си. Има едно разпространено схващане сред младите хора, че са по-инертни, пуснали се по течението. Ти не изглеждаш никак такъв човек. Изглеждаш амбициозна, целеустремена, фокусирана. Какво е мнението ти по този въпрос и какво теб те прави такава каквато си? Забелязвам, че има много хора, които се колебаят на къде да поемат, нямат планове, записват да учат нещо, което не им харесва до толкова, просто искат да имат някакво образование. Аз от много малка знам с какво искам да се занимавам, знам, че искам да съм на сцена и много благодаря на моите родители, че ме подкрепят във всяко едно начинание, каквато и щуротия да ми хрумне, било то актьорско майсторство, искам да съм кангуджъмс инструктор, участвам на конкурс. Винаги са били до мен. Завършила си обаче музикално училище. Да, с поп и джаз пеене. Преди това свирах на класическа китара. Много таланти. Много, да, мултиталантлива мис София. Мис София, да.
Добре, не се ли притесняваш, че слагайки короната ще има подобни определения, че така външния вид има предимство? Ти безспорно си един много интелигентен, талантлив млад човек. Не смяташ ли, че участие в такъв конкурс би сложило на по-заден план твоите таланти? Би изместило просто, красотата би изместила талантите ти. Защото има определени клишета. Да, има клишета, има етикети. Преди да се запиша на кастинга, доста мислих. Реших го в последния момент, в деня на самия кастинг. Решиха ми, ще отида. И много мои познати ми се чудиха. Ти се занимаваш с толкова по-различни неща. Имаш визия, да, имаш потенциала да се развиваш в тази посока, но нямаш такъв менталитет, може би, без да искам да обидя никого. И това, което аз се надявам да дойде заедно с тази титла и корона, е възможности и ангажименти в сферите, в които аз искам да се развивам. Не мисля, че е минус в никакъв случай, мисля, че е плюс. И аз имам моя лична кауза заедно с тази корона. Каква е тя? Тя е... не е нужно да има етикет мис. Когато видиш мис, да си кажеш, това е момиче, което няма никакви други интереси, освен външния си вид. Иска просто камерите да са в нея, прожекторите да светят в нея. Искам да затвърдя това, че аз имам един идеалистичен поглед към титулата мис, каквато и да е тя. Дали ще е мис София, мис Селена България, мис Свят България. За мен това е жена, която би трябвало да излъчва други неща, освен... Това е един комплексен образ. И да, така би трябвало да бъде. Това, да че България, класа, да, да, че има сме стил. Го променили в България, в световен мащаб, сега не, да са така, други, комплекса, други да, характеристики. Не само че, визията на една мис. Аз знам, че мис Вселена е втория формат, погледаемо след Оскарите, което значи много цял свят гледа този форум. И мисля, че една мис би трябвало да има и богата душевност, да има цели, интереси, да използва титлата и короната за неща не толкова свързани само с популярността, камерите, визията, а за по-важни неща. Аз приветствам едно да, такова, безспорно, да, като едно мислене, такова поведение, мислене, да, да, защото е време да бъде разчупен тази инерция, да, напоследък да се явяват момичета, които единствено се интересуват от външната визия и нямат абсолютно подплата никаква. Да. Никаква, така че но, не сте на подравление. Но заговорихме и за Оскарите и за това, че мис Елена е наистина втори погледаемо след Оскарите. Това е така и затова не е случайно ти си тук, защото цялото ни предаване е посветено на тази бляскава церемония, която тази година е юбилейна. Имаш ли си фаворит сред филмите или нещо интересно, което би искала да видиш в тази церемония? Има филм с най-много номинации, който още не съм гледала. Не се гордея с това, имам да наваксам доста до 4 март. Паметта на водата. The Shape of Water, мисля, че така се превежда. Формата на водата е единия, другия три билборда извън града. Този съм си го изтеглила, но е на изчакване. Всъщност, утре с приятели ще гледаме филм, който също е номиниран. Ние имаме оговорка с мои приятели, те са актьори. Всъщност, те са номинирани сега за Икар. Нали, български еквивалент горе-долу на Оскарите, но театрален. И ние имаме листи като една комисия, която може да пише оценки на всички филми. И на 4 марта се събираме, гледаме ги, искаме да си го направим традиция и виждаме кой е бил в най-правилна посока. Аз отминали с какво ще се наградите? Не, те ще познават, да. Не, не, не с какво ще ви възнаградят този, който е. Това, което пожелавам на тях, е наистина да вземат Икар за дебют, защото това е едно признание за млад творец, млад актьор и... Им стискам палци. Като човек обаче от така артистичния свят, как мислиш наблюдения в годините? Има ли някакви други интереси при раздаване според теб на най-престижната статуетка или повече едно светско събитие, на което да бъдат така събрани на едно място най-знаменитите актьори, продуценти, режисьори? Като събитие... По-скоро кино-събитие или светско събитие? Защото имам своя теория по въпроса.
Не знам доколко е кино-събитие вече, защото ако трябва да съм искрена, аз доста съм разочарована от филмите, които гледах до тук. Не видях нещо, което да ме грабне и да си каже този филм трябва да вземе Оскар или този актьор. Аз почвам първо да гледам тези, които са номинирани за филм. Това е най-важната категория според мен. И виждам, че това не е филм, който бих гледала отново. За мен това е показателно. Мога да коментирам миналите Оскари, защото изгледах всичко. По стечение на обстоятелствата не можах да гледам самото награждаване, защото бях в Тайван и часовата разлика. Не можах да си напасна ангажиментите към това. Но La La Land тогава обра всички награди. Да, всички награди. Лично аз този филм го харесвам много. Аз обичам мюзикъл. Въпреки, че имаше доста коментари от сорта на това, че мюзикъл не би трябвало да бъде награден за филм, това е друг жанр и така нататък, но аз имам пристрастия към мюзикалите. Харесвам и Райан Гослинг, и Ема Стоун. Въпреки, че мъжете като чуят за този филм, така леко се обръщат. Но за жени е прекрасен. Аз всеки път, като го гледам, плача. Да, то всъщност в тази селекция, която предстои другата неделя, няма толкова впечатляващ филм, но за сметка на това... Има фаворит, безспорен фаворит, за който така можем да очакваме еднозначно, че ще бъде... 13, ако не се лъжа, са номинациите. Да. Имаме гост, който ще разкаже. Надявам се да Darkest Tower да изчисти името на номинираните филми, защото до тук аз не видях нещо, което ми харесва до толкова, че да си кажа това трябва да вземе Оскар. Гледах Lady Bird, гледах Dunkirk. Това е военен филм, аз нямам много интерес към военни филми по принцип. Беше ми много объркано, не можах да разбера какво се случва. Като документален филм без коментатор беше общо взето. Една сцена тук, една сцена там, кои са Англия, кои са Франция, много беше объркващо. А Lady Bird, често казвам, бях очудена, че е номиниран. Това го ставаме на филмовата академия и ще разберем съвсем скоро. Наградата, независимо каква е тя, променя ли човека? Често, да. Аз се старая при мен това да не се случва, защото мечтая за друг тип награди, не само корони. Моята идолка, моя модел на подражание е Одри Хепбърн. Много се възхищавам. Всъщност тя е една от малкото жени, които имат Оскар, Еми, Грами и Тони. Може би се стремя към това. Доста висока летва, но... Не засегнахме обаче още една страна от твоите таланти, от твоята дейност, с това, което се занимаваш. Ти си и треньор по Кангоджанс. Така, да. Много впечатляващо. Много впечатляващо, да. Опитвали ли сте Кангоджанс? Не. Аз съм се качвала, никак не е лесно да знаеш. Да, да. Това пък какво ти носи? Това как допълва твоят образ, тази твоя дейност? След като завърших театралния колеж, реших, че не искам да ходя на щат в театър. Аз нямам родители актьори, нямам някакви връзки и трябваше да съм в провинцията. Реших, че по-добре да си остана тук. Все пак в София се случва всичко, тук са кастингите, тук се случват големите неща. И разбрах, че трябва да си намеря работа, която да ми носи редовни приходи. Защото една реклама на 6 месеца, после след една година още нещо, няма как да стане. Обаче си обещах да правя нещо, което ми харесва, което ми носи радост и го правя с любов. И случайно по телевизията видях предаване с Канго Джъмс. Гостуваше Кинга Себастиен. Тя е изпълнителен директор за Европа на Канго Джъмс. И си казах, това трябва да го опитам. Аз бях весела нос, така, нали? Не съм певица, не съм актриса, какво правя с живота си? Спорта трябва да ме изкара от депресията. Толкова ми хареса, че на първата седмица казах, аз ще стане инструктор. И близките ми бяха чудени. Ти сега музика, актьорство, сега пък кангожен си инструктор. Казах, не, просто много ми хареса. И тогава много повярвах в себе си, защото без спортно образование, без спортна академия, без да съм била активно спортуваща, винаги съм тренирала, но нали не като спортист или треньор, успях да взема лиценза и от 2 години водя тренировки. И така човек е по-мотивиран, когато трябва абсолютно, да набакса в един кратък период уменията, които по принцип в по-дълъг период се придобиват. Ще използва, да, и ще да, следващата стъпка, смяташ ли, тъй като за да станеш Мис София, има и следващо стъпало в конкурсите Мис Селена, това
Виждаш ли го в близко бъдеще или до тук спираш вече с конкурсите за красота? Това беше. Ами през май месец се провежда Мис Вселена България, Мис Свят България, които са в едно събитие съчетани. Аз ще се явя, не мисля да се отказвам. Надявам се да се случи това, което е най-доброто за мен. Аз винаги това си пожелавам, защото сами не можем да знаем кой път е най-добър за нас. Харесва ми идеята да съм Мис Вселена България. Записала съм си го в тефтерчето с мечтите. Така че надявам се да имам шанс. Да пожелаем успех, защото наистина България има нужда от талантливи, естествени хора. Така не с толкова много, да, с толкова много познание и любопитство към света. Ние имаме и една награда за теб. Наградите продължават да се трупат и да текат към теб с пожеланията ни да има и още и още. Това е подарък кератинова терапия с най-новия продукт Ланца. Предоставена ни е този подарък от нашия спонсор Кристиан Врома Груп и те очакват в салон Нуши за възстановяване на косата. Защото красотата, както остана ясно, е важна за една мис София. Благодаря ти много, че беше с нас. Много ви благодаря, беше ми изключително приятно. Успех! Thank you.